Европа ще се изправи пред сериозни климатични аномалии през следващото десетилетие. Това показва проучване, финансирано от Европейската комисия, съобщава CNN. Според доклада на специалистите, до края на века двама на всеки трима живеещи в Европа ще бъдат засегнати от горещи вълни, крайбрежни наводнения и други климатични катастрофи. Това ще се случи предимно заради глобалното затопляне и климатичните изменения. Измененията на климата носят смъртна заплаха и риск за здравето на 350 милиона души в 31 държави. Най-голяма заплаха за хората ще представляват горещите вълни, които ще обхванат Стария континент. Прогнозите са Южна Европа да бъде засегната най-много от горещи вълни и засушавания. Почти всеки живеещ в Италия, Гърция, Харватия, Кипър, Малта, Португалия и Словения ще бъде засегнат от природни катаклизми. За сравнение, един на трима души ще бъде засегнат всяка година в Северна Европа – Дания, Исландия, Финландия, Норвегия и Швеция. Предишни проучвания сочиха на населението, урбанизацията и миграцията като причини за риск от природни бедствия. Неправителствената организация Климат Централ пък прогнозира, че средната температура на Земя ще нарасне с 4,8 градуса до края на века, което ще доведе до значителни климатични промени. Според организацията, София може да е градът с най-голяма цялостна промяна в температурите, които да нараснат с 8,4 градуса до 2100 година. Това ще направи летата в София като тези в Египет където средната температура е 32,6 градуса. При сценарий за високо замърсяване, Отава може да премине от умерен към тропическия климат. Горещият Кайров египет може да стигне до още по-непоносимата жега в Абудаби.